която е наша залячка. Да. И независимо от това, че живее в София, не е забравила и родовите си корени, и мястото, което трябва да вземе в литературата. Така че тя гостува с новите си книги, които можете да видите тук, да си вземете. Но първо имаме един музикален поздрав. И това е много приятно, Маргарита, защото идвате тук за желанието да поздравите една наистина ценна талантлива. И се радваме, че ще имаме удоволствието да я поздравиме с двете нови книги, което е написал от момичета. Не само предмене да слово.